Я пресипнал, но истински глас, за да събудя някого от вас, за да направя някого щастлив. Още ме има, още съм жив. Сцената е моя дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сцената е моя дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Ще ви спея своята първа песен. Всъщност, тя се появи на бял свят едновременно музиката и текста. Благодарение на тази песен аз се сприятелих с Булата Куджава, който в далечната 72-а година беше превел стиховете към моята пиеса «Ние не вярваме в Щъркели», която се репетираше в театър Моссъвет в Москва. Спектакъл беше спрян, но ми остана приятелството с Булат. Тогава той ми даде кураж. Аз му изпях с песничка и той ми даде кураж да пее. Тогава нямаше поети с китара. Тогава поетите не пееха своите песни, това изглеждаше смешно. Аз никога не съм бил поет с китара, аз съм поет с китарист, поет с пианист. Тази вечер аз ще пея преди всичко мои песни. Хайго ми е разрешил само едничка негова песен да изпея, но няма как.